На вратата на червените в система на игра 4-4-2 от Душан Керкес. Иван Торицов отново на десния бек. Тук прави впечатление, че Пасторе е на пейката. Адриан Лапеня, Лумбард Делова и Анджело Мартина допълват защитното каре. Кевин Додай и Бруно Жордало външни халфове според първоначалните очаквания в тима на Душан Керкес. В полузащитата в нейната сърцевина Петко Панайотов, спокойно можем да кажем, вкарал победния гол срещу Септември София, макар че в крайна сметка резултата завърши 3-1. Петко Панайотов ще бъде редон до Джеймс Ето, а в предни позиции най-големите проблеми за отбраната на Александър Тунчев трябва да създават Леандро Годой и Йоанис Питас, които поне ако отбора е подреден по този начин, за първи път ще бъдат двойка нападатели в червената формация на сръбския специалист начело на армейците. Играли са в двойка, когато на върха на нападението е Годой, а отляво като крило е Йоанис Питас. Сега обаче двамата един до друг, рамо до рамо в предни позиции. Начало на двубоя, отложена среща от ФБ Лига. Арда срещу ЦСКА, насладете се на зрелището, което най-вероятно предстои. Питас към Бруно Жордало. Бруно Жордало вижда включването на Иван Торицов. Ще има ли центриране от българина? Топката отива към Петко Панайотов, който стреля. Може би точен удар, но още едно спасяване на Анатолий Господинов. Цяло десетилетие. Изпълнено с много различни събития в личен план за Анатолий Господинов и за ЦСКА, разбира се. Бруно Жордало, спасяване на Анатолий Господинов. Отново шанс за Бруно Жордало, който пада на тревата. Фаула обаче е на шестицата на червените. Съвсем логично Арда не бърза да центрира. Край на първата част, 0-0 между Арда и ЦСКА. Отбора от Кърджали направи изстрел към вратата. Много рядко ЦСКА записваше две поредни победи. Много дълго време трябваше, за да се оформи серия от 3. Но към настоящия момент 0-0. Подновяване на двубоя между Арда и ЦСКА. Съперничество, което се играе в четвърти различен град за толкова кратък период от време в ФБ Лига. Лумбард Делова. Скорото докосване на Лопухов изчисти в краката на Лъчезар Котев. Андре Шинешики. Добро движение на топката от Арда и центриране, което отива към далечната гърда и Бирсен Карагарен. Беше футболист на Локомотив Пловдив, връща назад към Велковски. Арда с изключителен шанс има засада на Патрик Лан. Ако се конкретизираме върху притежанието на топката, 61 на 39 през първото по време и 48 на 52 през второто. Годой. Хубава топка от Годой. Питас леко задържан в гръб, според Георги Гинчев недостатъчно. Доста интересна ситуация, защото вижте как с лявата ръка все още без Иванин Попов на игрището, при положение, че реално всички предни позиции бяха сменени. Вутов стреля, колкото и да беше трудно да контролира своя изстрел. Пасът ще бъде от камерунеца. Интересна топка. Шанс за червените. Изчистване на Феликс Ебола. Лумбард Делова стреля. Патрик Лан в гръб. И все пак позитиви вижте изражението на Бойко Величков. Вагелов до него. Малко по-вляво Ивайло Петков. Възможността пред Арда не е приключила. Антонио Вутов. Левичаре Вутов. Така че центрирането му изглежда доста опасно. Арда вкарва! 89-та минута. Феликс Ебола е на път да донесе победата на гордостта на Родопите. ЦСКА се провали от стандартна ситуация. Арда успява в такава. Александър Тунчев премерен в своята радост. Многократно е казал публично, че подкрепя и уважава бившия си тим, за който е играл. Феликс Ебола с попадението. Това е директен гол от корнер. Центриране и удар с глава. Няма много какво да спаси Душан Керкес и ЦСКА като решение на ВАР арбитрите. Край на матча. ЦСКА побеждава Арда побеждава ЦСКА, в отложен матч от ФБ Лига. Късно попадение на Феликс Ебола от корнер и много интригуващи часове в червения